Здравей! Аз сега съм Алекс. Първо ви учих как да правите гриви. А сега с моят приятел Денис е тук от Качалка Грозна. Сега с моя приятел Денис. Сме на икономиката. Ето вижте. Има хубави чешмички. Ето вижте. Изобщо не е грозна. А ти си грозният. Аз съм крезивът. Така, вижте тези тъпи коли. Вижте този Опел. Вижте това комби. Вижте онази стара жигула. Един път с моите приятели е този, дето се снимат. Аз му... Здрасти. Аз му човек. Кажи човека. Не. Ние верно се снимаме. Аз качих видеоклип как лета. Да. Качих интернет как лета. Сега като съм граднал интернет, ще кача. Сега ще качим клипче в YouTube. Тук има интернет. Да, ние сме хванали. Вие сте ме бе. Добре. Може бе. Хубаво бе. Нека ще покажем. Абе, ти имаш обисо.